Усмихнахте, изглеждате в добро настроение преди заминаването. Еми, трябва да се предаде това настроение на футболистите, но иначе сериозно очакваме един матч, който ще бъде изключително труден. Аз като казвам един матч, това са двата матча в Израел и в България. Ще направим всичко възможно да се представим по най-добрия начин и да играем за плейоф. Това означава, че и държавата мисли за българския футбол. Не само ние, Ботев ще пътуват с този самолет, нали? Това е така много добро отношение. Така че ние може да благодарим само. Какъв съперник е израелския отбор? Какъв сил изповядва? Ние вече така доста добре го познаваме. Един съперник, който играе близък до нашия стил, играят изключително организиран футбол и комбинативен. Тоест, голямата битка ще е кой да владее топката и да я държи повече, трябва да разбирам. Еми, като отнеме топката, трябва да я държим естествено. Така че, аз така го казах вече, мисля, че горе-долу сме равностойни като противници и двата отбора и това са едни мачове на надлъгване. А това означава, че ще станат атрактивни в бой, преди че играете един и същи стил, пък той атакуваш всъщност. Аз мисля, че ще бъдат и двата мача така добри за зрителите, но пак казвам, отборите трябва да играят много разумно и аз мисля, че ние имаме достатъчно добра рутина вече, за да може да се адаптираме спрямо стила на Бършава. Попитах и Светло Дяков, докъде сте стигнали с подготовката, с достигането до оптималната кондиция. Вашето мнение обаче според мен е най-важното, докъде сте. Щом футболистите се чувстват добре и се ви го каза, иначе те са катализатора. Аз също мисля, че е една много добра форма и то в началото. Искам само да се продължи по този начин и да няма контузии.